И поздрав на всички видеори, да сте в моето ново видео. Днес как е, играме повторно Ахесио. Ама но днес съм премного по-як. Сега съм 28 левел. И айде можем да започнем. Тук ги имам нови оружия. Овие сите. Само толкова ми се имам, мислам нека 4 или 5 на нови. Ова мислам нека ми е ново, ова ми е ново, ова, ова, ова и ова. И айде започнем с ова. И толкова имам скина. Можем и нови да си купим. Барене. Ще бериме пари за овайски. Добро. Ще одиме с овай. И айде започнем сега. Ще играм Battle Royale, ти ми е много по-лесно. И айде можем да започнем. Ова е со победване. Леле! Той ме уби. Сега ќе паваме отново. Той ќе ме уби. А, јас губих. Она јас сакам да купиам противникот. Не, не, не! Също не мърдав. И ай, отново, защо дам кай скиновите. Е, не е зоната. Има и зона, да ви кажем. В Battle Royale само. Противник, че? Yes, губив. Е, сега морам да победам. Победив. Ове са победване. Са, мисля, едно кратко видео. Айде, мърши. И, айде, пак да започнем. Така. Сега имам 11 милиони. Ще малко... Сакам да купам легендарен. Ой, сакам. Или ой. Би не... Уф, ой, много се скапи ови. Не, не ови, не. Пробвам да го купам... Овай. Ой, сакам. Береме пари за овај. Ајде, одново да започнеме. Ова видео мислам дека ќе бидам 29 левел. Мислам, не сум сигурен. Не, не. Леле, она и ме уби. После ќе видиме дали беше легендарен, но ти мислам дека беше. Пробваме. Отново. Што на не го зеда? Го зеда. Да, малко да се направиме по-яки. Леле, леле, е вързаната. Мой кат. Не! Леле! Не! Победе в мене. Сега ќе пробам отново да победиме. Добро, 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 добро. Окей, yes. Двајца убивме за сега. Сега за сега. Не, уф! За куцко малко ќе ме убиеш. Чакай сега.
onda protivnik kako što slušam. Oh. A ne protivnik. Moram je da kupim. Sirikov povediv. Nema, ma se ja ušte ne povediv. Treba ušte da ubiva me. Mora me. Ja sam mislom nekak je pobedim. Da li je onaj protivnik od? Da li... E, onaj... Zašto pukam na tamo? Zašto pukam na tamo? Не, ме уби. Съм много малко и ги победев. Се гледаме после ова видео. И се вративме назад во видеото. Сега още две епизоди или една ваква игра и завършваме. Ще е пола епизод. Дори не ме убият. Ще пробвам. Айде. Ле, ме убия. И мислам дека това беше това за видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, оставете лайк и сабскрайб. И се гледаме утре со ново видео. Чао!